За първи път тази година русенските ученици имаха възможност да номинират любимите си учители в рамките на конкурса Посланник на свободния дух в моето училище. В навечерието на Деня на народните будители бяха наградени учителите, получили най-много добре обосновани гласове от своите възпитаници. Особено активни се оказват учениците от Средно общообразователно училище Христо Ботев. Те номинират 4 свои преподаватели, а учителят по български език и литература Иво Братанов е сред победителите. Аз лично пиша свои собствени текстове, които той редактира с удоволствие и ми помага в публикуването им, като представя много поле за изява в различни вестници, списания. Пожелавам да има още много ученици, те всички да са много успешни. Господин Братанов е човек, който е изключително интелигентен. Той не ни дава отговори на въпроси сам по български литература. С него може да се говори на много други теми. Той е изключително образован. Пожелавам му да има много други ученици, освен нас, които да са толкова впечатлени и доволни от него. В навечерието на празника кметът на община Русе Пламен Стоилов връчи наградата Русе 21 век на нейните таз годишни носители. Това са Сияна Атанасова от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, Преслава Градева от училището по европейски езици Св. Константин Кирил Философ и Емил Инджев от математическата гимназия Баба Тонка.